хеликоптер, но е хубаво да се знае, че само с хеликоптер не може да се потуши пожар. Ролята на хеликоптера е да сваля ниско огъня. Хубавото, което току-що изговорихме и организирахме, е това, че на чисто добросъседски начала с Турция в момента очакваме два хеликоптера да излетат от Одрин, както които са готови да ни помогнат към момента. Защо да беше използвана системата за оповестяване при бедствие, за да може своевременно да уведоми хората да се евакуират? Реално това е една от мерките, която може да бъде предвидена в заповедите за обявяване на бедствено положение. В случая не е предвидена такава мярка, но за повече подробности как функционира като цяло, какъв е механизма, може да ви даде главен комисар Джотов. Защото хората не бяха уведомени, хората бягаха буквално и не знаеха какво да правят. Обикновено тази процедура, за да се използва, е необходимо да има предварителна информация. Това, което ние разполагаме към настоящия момент, че пожара много рязко е сменил посока. Той се е развил съвсем друга посока. Т.е. чисто времево е било невъзможно да бъде задействана тази процедура. Както каза и министър, тя не е била предвидена, както БГЛР да се използва. По същия начин не е предвидено да се използва национална система за ранно предупреждение. На практика бързото развитие на пожара не дава възможност да бъдат реализирани тези всичките мерки. Добре, благодаря ви. Чухте министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. Както разбрахте, очакваме помощ от Турция, които ще се включват с хеликоптер. Усилия в момента. Говорят няколко къщи и съответно колегите работят на място. Чакаме много техника, отделно от което може да споредим да виждаме и процедурата, нали, за жандармерията също да се включат. Чакаме и водометните машини, които също ще ни помогнат, макар че не са предвидени за този вид дейност. Човека са евакуирани и предстои ли други евакуации? И къде ще бъдат настанени? Така, другото, казах, че има изгорели къщи, както необитаеми, така и такива, които се обитават. Другото, което правим, е всичко възможно, така до тъмната част на деня да обезопасим селото и всички къщи, за да могат хората да се върнат по техните домове. Господин министър, може ли само? Да, не извинявай. В 12 часа пожара беше ето там. Огънът влезе в селото в 1:30. Час и половина горски пожарникари стояха и снимаха с телефоните си пожара. Кой ще поеме отговорност за това, което се случи тук? Ще има ли наказан? Вижте, това е информация, която чувам сега от вас и съм изненадан. От тук нататък е, казах ви, в момента целим да предпазим двете съседни села, които са тук, Шарково и Крайново точно. Може ли да кажеш, че наистина пожарът е изтърван и така недействено? Не бих казал, че е изтърван пожара. Както и вие видяхте, допреди малко тук наистина имаше изключително силен вятър и на тези високи температури толкова бързо се променя ситуацията, че наистина считам, че колегите са работили абсолютно съвестно, коректно и професионално, но пак казвам, много лошо стечение на обстоятелствата, много бързо е сменил посоката. Министър Стоянов, ще търсите ли отговорност, тъй като хората не са предупредени на време, ние бяхме свидетели, хората бягаха, не знаеха какво да направят. Видяхме противопожарни автомобили, които гледаха огнеборците как горят къщите съвместно с горски служители. В такъв момент е реално всички тези хора да се евакуират. Кой какво им е казал, как го е казал, е наистина аз от тук нататък ще го разбера. Независимо кой какво им е казал, те наистина са евакуирани. Готови ли сте да поемете и още удари от огъня в България по следващите дни? Тоест, задействана от вчера национален координационен щаб. Вижте, днешния ден сравнено с вчерашния. Сравнено с вчерашния ден, днес беше спокойно. А защо сравнено не сме подготвени се оказва за такава по-тежка ситуация? Кой е казал, че не сме подготвени? Това, което стана днес, което видяхме, казвате, че пожар е овладян, обаче ние виждаме догори все повече. Не беше овладян пожара още от вчера, откакто е възникнал. Имаше няколко пожара, един беше точно на територията на Ямбол, другия кой беше? Което не успяхме да овладяваме. Да, в Подиско имаше на две места, които пожарите не бяха локализирани. Но нали, хубаво е да погледнем, че ние не работим само единствено по тези пожари. Пак казвам,
тук ситуацията беше, не беше локализиран пожара, но реално нямаше опасност за селото. В един момент обаче, просто посока на вятъра, рязка промяна на посоката на вятъра, което реално много бързо не е вярно, министър Стоянов. Огънят може би в продължение на 40 минути се въздуша както не се чукам селото. Значи, вижте, пак ви казвам, от тук нататък предстои всичко това, което аз сега чувам от вас. Предполагам, че ще чуя версията и на хората, които са били тук. Виждаме, че някой... Нека да обобщим. Каква е ситуацията в момента, да можем да кажем спокойна, ужасна, изключително опасна? Значи, каква вижте, е? Нека най-напред да не така всяваме смут, страх, нали, у гражданите. Ситуацията в самото село е овладяна. Това е най-важното, ако искате това да чуя. Но има опасност за други две населени места. Това достатъчно. Там какво се прави? Те първо се работи по тези места, насякъде има разположени екипи, чака се тежката техника, казах ви, чакаме и хеликоптерите от турската страна, противопожарни автомобили от Турция, абсолютно всичката техника, която разполагаме ние на територията на област Ямбол, на Сливен и част от Бургас в момента е тук и ще се работи точно по ограничаване на този пожар, който за съжаление се разпространява много бързо. Господин Джатуш, може ли ни кажете какви са стъпките наистина за овладяване на този пожар? Към този момент разбрахме две села са в опасност, но всяка минута се мини ситуация. Точно така е. Тези две села са Крайново и Шарково. На всяко от тях имаме по 4 екипа, които охраняват тези села. Общо на цялата територия на около пожара имаме 23 екипа. Допълнително има булдозери и очакваме още, освен тези, които министърът спомена. Идеята на цялата операция е да обезопасим чрез посеки около населените места, след което да въведем и сили средства, с които започваме да ги потушаваме. Това е тактика. Има и водонослужащи, точно така е, да. Очаквате ли доброволци и готова ли е координацията? Да, се да, готова е. Нормално е да не бъдат допусне, защото е опасно. Когато се работи при толкова тежки пожари, трябва да се работи с доброволци, които предварително са обучени, екипирани и могат да работят в координирано с нашите екипи. Няма как да допуснем спонтанни доброволци, за да не се получи ситуация, за която всички знаете от Хасковска област. Да не загубим някакви човешки живот или да бъде поставен в опасност. Може да кажете ми причините за инцидента? Рано и още знам, но все пак хората коментират, възможно ли тук заради мигрантския натиск, да има и много е трудно в момента да говорим за това. Всички усилия са ни насочени на това да се съсредоточим достатъчно сили и средства да спрем този пожар. Вятъра в момента не знам, а и не ни е приоритет в момента да го установяваме. Най-важното е да обезопасим населените места, така че хората да са спокойни. Не съм казал, че е овладяна. Няма как да бъде овладяна. Няма как да бъде овладяна при толкова силен вятър. Пожара, който се развива с такава скорост, има толкова напалена, не може да бъде задържана. Важно е в момента какво ще правим и сме създали цялата координация заедно с колегите от военно-въздушните сили, така че да координираме хеликоптерите, за които министърът спомена. Така че това е направено, това се прави в момента. Колко къщи си? На този етап са около 10. Чакай, добре.